Занимаваме се с ремонт на джилера DNA 50. Това ми е лагера на коляновия вал, който виждате. Работи много шумно, но не за това го разглавяме, защото ми изпотроши всичко. Забележете, няма лагерите. Съчмити отвътре. Лагера си е тук, но съчмити ги няма. Така. Едно, че работи много шумно. Второ, вижте какво може да ви се случи след изгубване на съчми. Това е цилиндър. Пръв поглед е перфектен, но както виждате е надран баят. Не е малко. Ето и главата, която се е настреляне с пушката за грозен дивеч. Ето и буталото, което тук сегмента му е прелепнал напълно. Така. Ето го и коляновия вал, който съм свалил. Ако се вижда много добре. Вижте как е надран отвътре. Но аз си мисля, че този колянов вал ще стане. Но ако карате така като мене, без да сменяте лагери, това ще ви очаква. Грозна гледка. Както се вижда. Но да ви кажа и друго. Не карайте без масло. Много хора карат без масло. Специално този модел. Така. Какво друго да ви покажа? Освен като съм го цепнал водната помпа. Ето е и водната помпа. Я поразджасала. Както се вижда. Така, ето и самата помпа. Забележете, няма никакво движение, което какво иска да каже от това? Затегнала. Погледнете, не става. Това е гнездото на самия лагер, дето е счупен. Съчмити. Грозна гледка е. Това е другия, който си изхвърлил не маслото, ами не знам кое ще да кажа. Така че ще започнем с моя ремонт на ново на джилера DNA